С демонстрации на Централния площад в Русе, БЧК отбеляза 8 май, Международният ден на Червения кръст и Червения полумесец. Организацията връчи и почетни червенокръстки звания на 24-ма доброволци. В демонстрациите, наречени Стани доброволец, бъди добротворец, се включиха доброволци и членове на дружествата на Русенската червенокръстка организация. Тази инициатива е по желание на младежите, нашите младежи, които искат да презентират своите дейности и по този начин да привлекат други техни съученици, връстници, които да се включат в каузата на Български младежки червен кръст. Но тя не е само за младите. По този начин привличаме и различни доброволци от другите възрастови групи. Знаете, че Русенската червенокръстка организация може да се похвали също и с много активните си доброволци от златната възраст, но имаме и такива, които са в активна работеща възраст. Прегърнах идеята, защото подобни инициативи правихме и ние, когато аз бях част от Младежкия червен кръст. И казах да, това е страхотна идея. Нека да се презентираме пред повече млади хора, нека да привлечем повече млади хора за нашата кауза. Спасяването на пострадали бе най-атрактивно и се случи на площада пред Съдебната палата. Идеята на демонстрациите е да превъзпитаме хората по начин, по който само Червен кръст може да го направи, а именно да ги научим как реално, адекватно да се включат при оказване на инцидент. Колоездач, двама приятели, които обикалят центъра на града, колоездач съответно пада, приятелката вижда, че на място има екип по първа помощ, съответно ни извиква. Нашия екип показа съдействие, като първо прегледаха пострадали, обезопасиха ситуацията, заведоха до пункта по първа лекарска помощ и съответно оказаха съдействие. Втората демонстрация беше свързана с момче с ниско ниво на кръвната захар. По-рано през деня председателят на областния съвет на БЧК Русе професор Тодорка Стефанова награди 24-ма доброволци с почетни червенокръстки звания. Медал за заслуги Български червен кръст сребърен получи днес Татяна Обретенова.